И здравейте хора, аз съм Gamemaster BG и днес реших да ви покажа как да си направим интро. Значи, ето това е... Чакайте да го затворя това. От Camtasia Studio 8. Ето го. И аз тук, примерно, чакайте да го... Трябва да си изберем само. Кой беше бе? Кой беше? Не, примерно след това. Не искам да го копирам. Така. Чакайте. Но не искам да го копираш. Айде бе! Айде бе! Сега па не отваря. Добре. Ето. Виждате го? Това е прекалено дълго, 20 секунди. Ще го направим 10. И от тук му отсъкате плюсчето. И тук това е текстът. Цъкате му 2 пъти. И пишем незглавно BG. Ето, виждате го. Да. И сега от тук взимаме това. Нали аз понеже сега не мога точно да ви го... Айде бе! Аудио. Айде бе, нямаме музика. Значи, това го слагам тук. Влизам в това. Нали сложих текст? Да, сложил съм. Искам да се тук, искам да се тук. Но първо ще направя ето така. И го слагаме тук. Чакайте. Тук. Тук. Ето. Ето. Така. Тук пак трябва да цъкнем текста. Ето го.
Обаче сега ви се струва така, защото и това ще го скъсиме. Добре, натискате му тук, където ми е мишката. Слагате го на HD 1080, за да е на най-високо качество. Напред пишем му интро. Цъкате край. Заето името. Да пишем Master BG. Така, край. И ви излиза ето това. Така, мисля, че се чувам добре. Ще се върнем след като зареди. Ето ни отново. Виждате, натискате край. Да. И това сега пак ви се такова. И ето го нашето видео. Айде бе, ето го нашето интро. Така, видяхте го. И това сега пак мисля, че ще трябва да се изчака, за да ви се запамети в галерията хубаво. Пак ще се върнем след малко. И ето ни. Добре, това вече го видяхме. Цъкате край. И ето го нашето интро. Ето го. Пишете име. Записвате го. Цъкате ОК. И това е. Надявам се да съм ви бил полезен. Съжалявам, че днес и утре няма да има клип, но просто имам състезание. Надявам се да съм ви бил полезен и чао! Цяло лято пея, нямам време да пилея, брат, един живот живея. Дай ми всичко да е 2 по 2, искам всичко 2 по 2.